Изложбата Things That Bother Me on a Daily Basis много спонтанно се породи някакси и за мен е чисто егоистично, бих казала, беше терапевтично изживяване. Аз така от много време си събирам разни цитати от книги, нали, което чета, от разни философски и така тази тратчета си се пълнеше с едни въпроси, които така обсъждаме с разни хора, но нали, не се стига много до ясен отговор. И в един момент реших, че може да стане нещо като цялостен проект, който се върти около тези въпроси, нали, които всеки си задава. И първи въпрос беше всеки ли си ги задава или само аз, може би. И така ми се стори интересно да видим дали други хора ще намерим някакви допирни точки по тези теми, които мене ме интересуват. И така, леко по леко, от типографските неща, с които се занимавах преди това, така и естетиката някакси се оформи в черно-бялата гама. Разговорът е в основата на смисъл, докато не приемеме, че нали, има някакъв проблем, който има нужда от или някакъв диалог, който трябва да се случва, няма как да стане. И аз, както правих някои от картините, си мислех, че доста често хората не споделят неща, които особено по-сериозни, които ги притесняват. Или дори може да се даде нещо много дребно, но пак нали, избягват да го споделят, особено с непознати хора. А в разговорите за Европа е много важно да се говори с хора, които не познаваш, които не са същите като тебе. Или може би са, но са една идея по-различни, нали, имат друг експириенс друго изживяване. Нали. И си мисля, че това е основното. Ако започнем с диалог, има някакъв шанс да прерасне в решаване на по-сериозни проблеми и така нататък. Темата за миграцията, според мен, е доста заслужава внимание и някак си се гледа само на местно ниво. В смисъл, всяка държава си гледа за себе си и според мен се получи много добър разговор между хора от различни европейски държави, които успяха да говорят на тази тема, която е доста наболяла в последно време. Аз си мисля, че всички видове изкуства, не само визуалните, изпълнителските, всякакви видове изкуства са наистина начинът, който да започне този диалог за новата Европа, защото тези политики, нали, това е едно клиширано говорене, което се спуска от Брюксел, което се говори по новините, по разни агенции, по разни такива срещи на по-високо ниво. Всъщност се различава според мен от това, което се случва във всяка една отделна държава. И в този смисъл, че изкуствата на всички местни хора са много по-близко до това какво се случва като настроения, като мнения в Европа в момента. И също така си мисля, че нещата, които по-политически се говорят за Европа, някак си не успяват да хванат вниманието на хората. Затова си мисля, че изкуствата са добър начин да привлечеш внимание, за да можеш ново съобщение да предадеш. Аз много си мечтая това да е на Европа наистина, на изкуствата, нали, а не да се занимаваме с проблеми, които според мен отдавна трябваше да се изчезнали, защо сме различни и да не се приемат хора, които са различни, нали, прочие неща, в които напрежения, които последните няколко години просто се усещат много осезаемо. И някак си мисля, че колкото повече такива проекти като Serious for All се случват и хората могат помежду си да общуват, да мислят разни решения, какво може да се направи, на къде трябва да отиде разговора, толкова по-добре ще става. И ми се иска наистина да станат много по-масови, отколкото са в момента.